красиво, много красиво. Да, лесно и страхотно нежно, много чисто. А толкова трудно да го изпееш. Погледни каква нежност, колко е тих и притен гласа и прелестен. Може да се съмнявам. Аплодисменти за Габарко! Браво! Фанки Манкис! Светулките на Фанки Манкис! Душички златни, да не направите някакъв... Е ужасно живописен и той сам по себе си носи този артистизъм, за който Васко говори. Да. И...